Тържествената сесия на Общински съвет Добрич се състоя днес в обновената органова зала, която до вечера ще отвори врати за широката публика. След съединението, възвръщането на Южна Добруджа е единственият случай, когато българският национален въпрос намира своето успешно решение и когато енергията на целия народ е с една цел – обединението на българската нация. Това заяви в словото си председателят на Общинския съвет Нивелин Радичков. Ние си припомниме думите на генерал Попов, които звучат като обет. Българи, ние сме тук и тук ще останем завинаги. Камбаните на свободата, които възвестяват историческото ни възкресение, звучат непобедимо, неподправено завинаги. Честит празник, уважаеми добруджанци! 83-та годишнина от възвръщането на Южна Добруджа към България. За обединение и всевремието призова в словото си кметът Йордан Йорданов. 25 септември не е просто празник на нашия роден град Добрич, а сбъдната мечта. Мечтата на няколко поколения Добруджа да бъде отново българска. Сбъднатите мечти обаче са и голяма отговорност. През последните години, за съжаление, нашето общество е силно разделено. Крайно време е да разберем, че ако сме заедно и имаме кауза, никой не може да ни спре. Нашата кауза е Добрич. Кулминацията на тържествената сесия беше обявяването и връчването на званието почетен гражданин на Добрич. На 19 септември 2023 година се състоя редовно заседание на Общински съвет и съветниците решиха с званието почетен гражданин на Добрич да бъдат удостоени Константина Петкова, и Тодор Балев. Имам честа днес официално да обявя присъденото му високо звание на двамата заслужили добричлии. Оперната певица създава със собствени сили и средства културен център в родното си село Пчеларово, в който вече десетилетия обучава безплатно младежи и където гостуват артисти от национален и световен мащаб. За мен е вълнуващо това събитие, защото мисля, че успях да като българка да защитя това име достойно във всичките тези мои пребивавания и престоявания в различни държави. Бях едва ли не принудена да напусна българското си подданство, но това никога не го направих, макар че получих швейцарско, италианско с временно пребиваване в щатите, но никога не напуснах българското си гражданство и продължавам да бъда щастлива за това, че го запазих във всичките тези години с много тежки предизвикателства. Художникът открива и обучава поколения таланти в 35-годишната си кариера като педагог. Един от тях, който съм го подготвил за художествената гимназия, е Георги Чапкънов, така известният Чапата, и много други. Може би едно 80-90% от художниците в Добрич са бивши мои ученици. Някои от тях сега ги назовавам дори мои учители. Аз дори се уча от тях за много неща. Благодаря на всички мои колеги, всички граждани на Добрич. Благодаря на Общинския съвет в Добрич. Благодаря за всичко, което са правили за моята реализация като учител-педагог. Тържествената сесия завърши с изпълнение на органистката Мария Славова, а от 18 часа зала Добрич отваря врати за гражданите с концерт на Български камерен оркестър, Духов оркестър, Хор Добруджански звуци, ансамбъл Добруджа. Денят на Добрич ще завърши на площад Демокрация с концерт на Миро от 19.30 часа и празнични илюминации.